От 1 юли 2017 година новият минимален размер на пенсията за осигурителен стаж и възраст при пълен осигурителен стаж е 180 лева. Спрямо него са определени и новите минимални размери на всички пенсии, свързани с трудовата дейност. От 1 юли 2017 година се увеличи и размерът на социалната пенсия за старост. Тя стана 120 лева 98 стотинки. Спрямо размерът за социалната пенсия за старост са определени и новите размери на всички пенсии, не свързани с трудова дейност. Максималният размер се запазва и остава 910 лева. Това са 35% от максималния осигурителен доход, който към 2017 година е 2600 лева. От Националния осигурителен институт напомнят, че за новите размери на пенсиите няма да бъдат изпращани писма с разпореждания за пенсионерите. Всяко лице може да се информира за новите размери на пенсиите чрез електронната справка за издадени пенсионни разпореждания на интернет страницата на института. Такава справка може да се направи и като се заяви безплатно получаване на екземпляр от разпореждането в съответното териториално поделение на НОИ.